Ако можехме да пеем, докато говорим, ако можехме да танцуваме, докато се движим, ако можехме да рисуваме, докато пишем, ако можехме да преодолеем времето, пространството и скоростта, докато мислим, за да усетим любовта на Създателя. Със спомен за тези думи на доктор Евелина Гатева, управителят на нашия сугестопедичен център Мария Дерменджиева откри празничната вечер във Вихровения. Посрещахме колеги, приятели и съмишленици, за да споделим голямата емоция и вдъхновение, с които се зарадихме в дните на Международната конференция по сугестопедия. Нашите гости се насладиха на поетична рецитал на 3 езика с музикални изпълнения на живо, като специален гост на събитието бе известният цигуар Йоана Стратева. А под нежния съпровод на китара и прекрасния вокал на Ана Миткова-Сен всички пяха от сърце на български, испански и английски, танцуваха и се забавляваха. Детският сугестопедагог Дора Давидова разказа за ранното детско ограмотяване и как в сугестопедичен курс "Обичам да чета" децата по естествен начин се научават да четат, без да сричкуват. С приказки, музика и забавни игри най-малките откриват света на буквите. Развива се чувството за хармония и естетика с помощта на класическата музика и изобразителното изкуство. Но може би най-важното за възрастта е изграждането на любов към ученето и новото знание. Challenge 3. You reach a river and you see some fruit trees on the other side of the river. Преподавателят по английски език Ангелина Мирашчийска и групата й от 17 тинейджери демонстрираха открит урок по английски език. Показаха ни не само, че в един учебен час може да е приятно и забавно, но и как младите хора усвояват умения, полезни за живота, при това на английски. В сугестопедичния час тинейджерите споделят, обсъждат и израстват в своите разбирания за свободата на избора и отговорността за вземане на решение. Разказът на преподавателя Инна Петкова и курсиста Иван Иванов за курса, в който успешно завършват 2 незрящи момчета, развълнува всички. Вдъхновяващият пример, който дават учител и ученик, убедиха всички, че няма невъзможни неща, когато се работи със сърце. Неусетно и не по сценарий, преподаватели и гости се учеха да четат и да пишат на брайлово писмо и преоткриваха света. Но този път с очите на сърцето. В истински спектакъл се превърна откритият урок на нашите преподаватели по английски, немски и испански език. Колегите ни с много артистичност и позитивност демонстрираха сугестопедично въведение и концертен сеанс на няколко езика. Всички в залата непринудено бяха въвлечени като участници в интригуваща история и скоро заживяха в една нова сугестопедична реалност. Беше удоволствие да се подготвим за тази среща и може би за това получихме така специален дар. Вълнуващия спомен за сърдечни усмивки, топли разговори и много моменти, които се съпреживяват без думи.